So I want to create YouTube channel and YouTube things that I bought. Като цяло не знам какво да правя, просто тествам някакви неща. Мога да видя часа. Да. Това е просто да направя по-дълга клипата на минута, за да може алгоритъма на YouTube да не си мисли, че съм бот. Ще видим какво ще стане. Сигурно се надявам да се случат нещата, защото ми писна. Да. Това е общо заето, което искам да заявя. Надявам се да минала една минута. Добре. Минала е. Надявам се да не го брои за шорт. Това нещо. Ще посъдя още малко време, просто за да не го брои за шорт. Това е.